Здраво, приятели! В днешното видео ще ви покажа един много як фокус. Ако ви хареса фокуса, искам да ударите един мощен лайк и също така да се абонирате за канала ми. Накрая на видеото ще го разкрия. Сега нека да започваме с самия фокус. Първо ще разместим хубаво картите. Е така. И сега ще ви кажа примерно някъде да спрете. Вие няма как да ми кажете, но примерно ще направим така с палец и вие спирате тук. Примерно. Сега искам да запомните тази карта, която е ето тук. Аз се обръщам. Помните? Добре, и я поставим ето така. Отново в самото тесте. Така. Вземаме картите. Тази починка я вземаме. И я цепим на ето така. Хубаво. Тук да ми... Така се цепим, бе. И разцепваме по този начин. В момента става недостроен блок. Буквално още се строи, защото нали наполовина сцепен. И градинка и площадка. Така. И сега вземаме и поставяме блока ето така тук и другата част на блока ето така тук. В момента в тази част е вашата карта, нали? Все пак тя беше от горната част. Да. Вземаме тази част и сега ще направим така, че тя да бъде покрита от всякъде. Ето така. Вземаме. Слагаме. Вземаме. Слагаме. Ще засцепим на още вече да може да имаме достатъчно точни парченца, че да е в средата. Сега вашата карта е някъде в средата, нали? Обаче вижте, когато направя така тропна по масата, тя се показва най-отгоре. Точно така, това е вашата карта, нали? Дама каро. Добре. Много як и лесен фокус. Сега нека да минем към разкритието. Какво ни трябва за този фокус? Нормално тесте карти. Дори не трябва да е за магиосници. В този случай аз ползвам точно за магиосници, но независимо какво тесте карти. Просто тесте карти. Дори да е най-нормалното тесте карти. Така, самия фокус се изпълнява последния начин. Казвате на човека отпред, че ще разместите хубаво картите. Ще размести хубаво картите. Даже можем да дадете и на него да размеси. Обаче сега няма кой при мен да размеси картите. И той меси колкото там меси. Няма, това не е значение. И му казвате, кажи някъде стоп. Той ти казва примерно тук стоп. Ви, на вас, в смисъл сега, аз виждам девятката пика, но вие не я виждате, но това не значи нищо. Вземате най-горната карта. Най-горната, буквално. Най-горната и му я показвате. Това път я ще я видя, защото нали ви разкривам фокуса. И му показвате самата карта. Така. Картата той вижда, че е девятка купа. Запомня си картата, дори може да дадете той да се държи. И я връщате пак най-отгоре. После му казвате, примерно, каквото си искате. Може въобще нищо да не му казвате, може да му кажете, сега ще цепим тестето на 2. Аз ви казвам все едно градинка, туино и предстои време ви разсеива. А всъщност отзаде, то вие знаете, все едно блокът е сцепен, става ето това. Сега ще надигна така вашата карта, за да си лечи. И при самото вземане, нали виждате как се чува? Даде, вашата карта пада под второто тесте. И факто, когато ви кажа, е така, я сложа и ви кажа, тук е вашата карта, нали? Даде, ама вашата карта е в това тесте. По принцип, вие не виждате. Тя стои обърната с гръб. Обаче сега ви показвам, че да ви е по-лесно. Ето така. Слагаме до нея другата капчика. И почваме. Уж това е вашата карта, отгоре слагаме другата, отдолу другата, третата и накрая слагаме тая най-отгоре.
А как изглежда, когато картата е обърната с гръб? Изглежда последния начин. Вземаме тестето по ето този начин и предърпваме ето така карта. Картата девятка купа е в мен вече. Обаче вие не виждате това нещо. Защото си мислите, че девятка купа още е тук. Слагаме и другото тесте го слагаме. Всъщност девятка купа е тук. Сега, какво правим? Вземаме купчинката, в която е уж вашата карта най-отгоре. Да, обаче не. Това е девятка каро, между другото, да не се объркате. Различни карти са. Не използваме две карти. Девятка каро. Слагаме. Това е някаква друга карта. Може да е била дама, купа, каквато и да е. Слагаме и отгоре слагаме другото тесте. После това го слагаме ето така тук. След това казвам, айде ще цепим, че да е точно перфектно. Вземам това тесте. Много е важно да не вземете грешното тесте, а да помните къде е девятка купа. Защото по принцип може да сбъркате и да сложите най-отдолу и така няма да се получи фокуса. И когато вече вземете последното тесте, където всъщност е девятка купа, вземате и го слагате ето по този начин. И вече всичко е, примерно сега кажиш на някаква вълшебна дума и твоята карта се появи най-отгоре, или пък като тропиш по масата, твоята карта се появява най-отгоре. Елементарен фокус. Така че се надявам да ви е харесал този фокус, а от мен, приятели, чао и до нови срещи!